Ако ти трябва да направиш класация на топ 5 местата в България, университетите, където качествено и надежно може да се учи киберсигурност, кои биха били те? Сега, аз тук съм малко пристрастен. Да, за това казах, че отговор относителен. Ще разделя обаче на в няколко посоки, така че да бъда максимално обективен в отговора си. От една страна, аз преподавам в катедра национална сигурност към Пловдивския университет, където магистърската програма е насочена не толкова технологично, колкото в мениджмънт и в посока на национална сигурност, национална и корпоративна сигурност. Така че там всъщност магистърската програма е отворена за хора, които идват от всякакъв тип бакалавърски такива. Това означава, че хора с нетехническо образование могат да се запишат в бакалавърска програма по киберсигурност и всъщност да научат доста, да си отворят перспективата, да се докоснат до практиката, тъй като там сме се постарали по-голямата част от преподавателите всъщност да са практици и максимално къса връзката между бизнеса и университета. От друга страна, университети като Технически университет в София, университета по пощи и телекомуникации и Унибит предлагат изключително добра подготовка в технически магистърски програми. Хората, които искат да се занимават чисто технологично и да навлезнат дълбоко в тази част, наистина моята препоръка се насочат към всъщност техническите университети. Там наистина разполагат с добри кадри, с добри програми, които могат да ги подготвят. Унибит наистина са така вече с доста опит в магистърските програми и в програмите по киберсигурност, така че разполагат с необходимия инструментал. От друга страна, УНСС също имат програма по киберсигурност, която вече е насочена изцяло в мениджмънт, в икономиката, в киберсигурността, така че хората, които искат да се занимават с продажби и така нататък, може би по-логичният път им е да се насочат на там. Разбирате, че тук хванахме три различни направления според тази насоченост на студентите. Разбира се, има доста други университети, в които се появяват. В Тракийския университет, в Стара Загора също имат доста добра програма. В Варненския свободен мисля, че също имаха програма по киберсигурност, която е така с интересни предмети в нея. Но ако трябва да ги обобща като топ 3, може би това са направленията, в които аз бих се насочил като студент. Последен въпрос, който е свързан с образованието и квалификацията, вече от позицията на работодател. Има една интересна тенденция сред младите хора, че на тях дипломата не им е важен, защото вече има безброй много квалификации допълнителни, като курсове с различна продължителност, които биха могли да им дадат повече, отколкото една квалификационна степен в университета. Така ли е наистина? И ако ти като работодател дойде пред теб един човек, който има завършено висше образование киберсигурност, един, който няма завършено образование киберсигурност, обаче има една брой сертификати, и то качествени, в това поле, кое ще натежи? Това е любимия въпрос. Първо, и двете, и второ, нито едното. Ще ви кажа защо. Първо, образованието показва, че на първо място ти си бил достатъчно устойчив. В случая, ако имаш бакалавър и магистър в една и съща посока, 5 години и половина да инвестираш време и усилия в университета, така че да постигнеш нещо. Това показва една перспектива, едно умение, което не е за подценяване. Всъщност образованието дава изключително много и дава доста по-широк поглед, отколкото сертификатите. От моя гледна точка едното без другото не може. Първо, образованието дава доста широк поглед върху индустрията. Най-ценното нещо е, че срещаш доста гледни точки. Най-малкото в една магистърска програма с, да речем, 15-20 предмета, ти чуваш гледните точки на 15-20 преподавателя, които имат различна професионална насоченост, различна перспектива и така нататък, което дава един опит.
Сертификатите вече са тясно специализирани, те са насочени в една или друга дейност, могат да бъдат и в така много тясно специализирано професионално направление. Истината обаче и за двете. Мен като работодател ме интересуват уменията на конкретния човек. Защото така както можеш 4 години да си загубиш времето в университета, по същия начин можеш да изкараш и голяма част от сертификатите. Да не говорим, че през годините се появявали доста различни тенденции, поне при сертифицирането. Сега вече са изчистени, но много често се появяваха такива, че можеш да си платиш буквално някой, който да го изкара вместо тебе. Виждал съм хора с много сертификати и с недобра професионална практика и обратното. Виждал съм хора без образование или само с образование, без сертификати, които обаче уменията им са завидни и наистина се справят доста добре и се развиват доста бързо. Нещо, което повторихме няколко пъти, това, което аз търся като работодател, е всъщност умението да се самообучаваш. Умението да добиваш знания, умението да си устойчив в развитието си, и това е нещото, което независимо от образованието и сертификатите ще те направи успешен.